не особено успешно първенство за абсолютно отбора. Неуспешно, да. Не особено, абсолютно неуспешно, абсолютен неуспех. Значи, абсолютно сте прави, няма излишни коментари. Отбори бяха на наше ниво. За съжаление, тази първа загуба не изигра така една лоша шега. Имахме три меч бола и това можеше да ни направи една абсолютно друго състезание. За съжаление, не успяхме. На интересна истина и тези три матч бола бяха всичко в полза за Германия и бяха от тяхната страна. Козух тогава изигра наистина три прекрасни топки. Не успяхме да направим това. Със сигурност абсолютно не успех. Какво би станало да сме спечелили той матч, това не трябва да гадаеме. Трябва да извлечеме положително и лошо от всичко това и да направим един сериозен анализ са абсолютна отговорност първо от моята страна. Ели преди малко каза, че в отбора има и нови момичета. Имат ли нужда от сработка още те? Ма не, знаете какво. Моето изявление преди да тръгваме за медали и това искам да ви поясня. Ние трябва да развиеме наш отбор. Имаме момичета, кои са 9-6, 9-7 набор отбора. Ние не можем да отиваме на състезание и казваме, ей, какво да се случи. Ние пак представляваме един народ, ние представляваме България. Така няма начин да излизаме на състезание какво да стане. Ние трябва да побеждаваме. Видяхме да сме близко до всички противници и у състав, кои играхме. Ир това имахме най-добро в този момент. Така да, от отношение на момичета, аз съм абсолютно доволен. Единствено, нисам доволен от резултати и резултатът ни е достатъчно добър за наш национален отбор. Ако имахте възможност да преиграете за пак някои от мачовете, този с Германия ли щеше да бъде или някои от другите? Знаете, със сигурност първи матч дава много, дава крила, дава всичко. След това матч с Русия, кой играхме добре. Един такъв анализ трудно е да направиме, освен да е много жалко, защо не успяхме да спечелим срещу Германия, е можеше да направи абсолютно по-различен турнир. Какво предстои от тук нататък? От тук нататък първо предстои отговорност. Отговорност от моя страна, отговорност пред федерация, отговорност на всички състезатели и след това, след един сериозен анализ, какво и защо сме направили, т.е. не сме направили, започваме да работим и да се готвиме за гран-при и кое е най-важно, европейско първенство. Ер ние на европейско първенство сме една много важна и добра група, така да имаме сериозни възможности. А какво трябва да се промени в играта за европейското първенство, за да бъде по-успешно? Знаете какво? Ние трябва... Най-основно, кое трябва да променим, е управление на трудни топки. Това ни изтруваше много скъпо на той турнир. Всичко друго, ние и като отбор бяхме, не знам дали знаете, Христина Русева направи 29 блокади. Другите два центра направиха 16. Значи ние сме отбор, кой има сериозна блокада, имаме 54 блокади направени. Имаме най-много защити, контранападение ние на по-слабо ниво. Значи сигурно тая фаза на игра, доближаване на тая висока топка за нападение, това не успяхме. И това не изигра лоша шега и на мачове срещу Хърватия. Уместо да отидеме у пети гейм и да спечелиме, не успяхме да доближиме топки и имахме 4 контранападения на трети метър. Междувременно стана ясно, че България ще участва и на 2 световни първенства, след като се потвърди, че участието на 20 години до Пуерто Рико. Това променя ли по някакъв начин плановете, тъй като доста от състезателките влизат в тази? Да. Не промяна, това е само добро. Добро е да знаете кога ви уважават противници, кога ви уважава Световна федерация. Това е много добро ниво. Аз съм абсолютно съгласен с това и всичко ще направим да пратиме колко по-възможно добър отбор и на двете световни първенства.